Здравейте хора! Много къси става видеото, зато не мога да свърша думите, защото тази година е много лоша година за нас. Значи хора, на морето снимате човека, идва телевизорите и снимат колко струва един месо за яденето и т.н. Значи, там може да снимате. Защо не додихте нашето село да снимате? Удариха 10 годишен дете. Един момче, 20 колко е годишен. Селеното място с 100-120 са движи, удари детето 10 годишен. Защо не додихте там да снимате какво стана и полицайите да снимате, защото момчето беше малко пичага с манито и значи удари 10 годишен дете и полицайите додиха, беше вечерта, колко часа бил, не знам, аз бях на пътя и нашите викат, пуснете горе бърканите и полицая връща нашите, казва, нямаме ахломатор. Добре, защото нямате пари, то е нормално. И, ударят детето и нашите взимат колата детето и карат Девня, защото е Варна 70-80 км на нас. Отиват на Девня. Девня отиват там на болницата и викат, нямаме амбуланс. Това е чунарата. Трябва да купим един амбуланс за нашата държава. И човека е на паника, момчето е, защото е пичага, има мани и полицайите го пускат. Как можеш да пускаш ти ударил дете, как пускаш на пътя пак да се движи? Как може то нещо? Ако другите села, ако удари пак един друг някой, едно дете или една жена, някой, или да се блъска, тогава кой ще стане? Кой е виновен? Полицайите са виновни. Накера направихме къщите там. И аз се гюнах.